Здравейте, приятели на нашия канал! Аз съм Радка и днес ще ви представя един много вкусен, лесен и бърз сладкиш с извара и сушени плодове. Ето ги и необходимите продукти. 2 яйца, 100 грама захар, 10 грама ванилена захар, 80 грама разтопено масло, 130 грама извара, 150 грама брашно, 6 грама бакпулвер и 100 грама сушени плодове. И сега започваме. В голяма купа сипваме яйцата, захарта и ванилената захар. И започваме да разбъркваме. Към яйцата и захарта добавяме маслото и изварата. И продължаваме да разбъркваме. Добавяме към брашното бакпулвера. Разбъркваме. И започваме постепенно да го добавяме към купата с сместа. И накрая добавяме сушените плодове. Разбъркваме и всичко да се умеси добре. И започваме да слагаме в тавичка, която е предварително съм сложила хартия за печене. Разпределяме сместа и ще печем на предварително загрята фурна на 180 градуса за 50 минути. Ще се видим след малко. Сладкишът ни е вече готов, малко поистинал и сега по желание може да го наръсте с пудра захар. Аз ще го поръся. Страхотно изглежда. Сега ще отрежа едно парче, да видим как е отвътре. Ето така изглежда. Страхотен, хрупкав отвън, мекичък отвътре, с уникален вкус. Вие, приятели, не забравяйте да се абонирате за нашите канали Поверително от кухнята и лесни рецепти и погледнете в нашия сайт домашнирецепти.com. Това беше за днес от мен. Довиждане и до нови срещи!